Nego Fižan. Izigrati u kutu da se radimo baš kako ditelje. Fižan. Да ви фащаме с камерите, че не ви фащаме. Чуби! Него, юг, жан! Си, чак! Ва!
Bravo. Bravo. Сега всичките хора, които ще играят на Юнце, моля да дойдат на централното поле, които са записани на пункта. Всичките на средата, които се стоят. Искаш да помагаш на нещо?